Загадъчна историческа местност в землището на село Мосомище е Судин град, където съществуват останки от крепостна стена. За нея има много легенди, приемливи и неприемливи. Най-вероятно тук е съществувала стражева кола за наблюдение. От селото до тук се идва отначало срещу течението на река Мосомишка. След това на едно място се пресича реката вляво и по този склон се достига най-високата му част, където са останките от крепостта. Близо до град Гоце Делчев се намира живописното село Мосомище. Едно от най-привлекателните места в неговото землище е Топлицата, докъдето се отива пеша за около половин час. На Топлицата се наблюдава подземно смесване на минерална с карстова вода. Затова водата тук е хладна, бистра на цвят, приятна за пиене и особено за къпане, с постоянна, дори и през зимата, температура около 22 градуса, поради което се посещава целогодишно. Според специалистите водата тук лекува функционалните разстройства на нервната система, действа изключително успокояващо, а от обикновените хора може да чуете невероятни неща за лечебните й свойства. Високо над село Мосомище в Южен Пирин се намира Пиростията. Осамотената скална грамада е разположена на около 1100 метра надморска височина. Представлява огромна хоризонтална каменна плоча, подпряна от двете страни с скални подпори, откъдето идва и името й. В отвора и могат да се подслонят 8 души. Погледната от друг ъгъл тя прилича на голямо полегнало животно, сгушило рожбите си. Образованието е в резултат на нееднаквата спойка на минералите в скалата, което е позволило някои частици побързо да се разпаднат под въздействието на вятъра, дъждовната вода и денонощното колебание на температурата.